Ето колелото, хора, не бурното. Най-накрая минах на 27.5. Бях поснал в моя инстаграм, в личния, едно стори, в което питах дали някой от вас може да познае каква ще е марката и модела на колелото, и който от вас познае ще да спечели Сомащинска. Имаш много предположения, имаше Specialized, Nuke Proof, абсолютно всякакви колелета. Дадах жокери, че колелото е някакво не толкова известно в България, защото не знам кой друг. Не, има интенсиве в България, обаче не са толкова много. Бяха казали